Здравейте, приятели! Преминаваме към мачовете в сряда. Отново на вълна квалификации в Шампионска лига. Лудогорец срещу Олимпия Любляна. Тази Олимпия, която е доста добре позната на част от българските фенове от началото и средата на 90-те години. Мнозина от вас, които са по-малки, едва ли знаят за какво говоря, но нека проверят какво се случваше 93-та и 4-та и 5-та година някъде в този период и срещу кого играха Олимпия. Така, това е друга тема. Лудогорец загуби от Балкани първия кръг от косовски отбор. Много си мислех, че Лудогорец може и да отпадне, но показа този опит, класа натрупан в реванша. 4-0 отстрани Балкани, след това 5-0 срещу Етър. Така че Лудогорец навлиза във форма, вече започна да представя и да привлича още попълнения след Квадво Дуа и другия нападател Руан Крус. Над 1,5 гола за Лудогорец тук срещу Олимпия. Смея да твърда, че Лудогорец е фаворит срещу шампиона на Словения. Матч с българско участие в турнира Лига на конференциите. ЦСКА 48 срещу ФКСБ. Много странни мачове и в Румъния са на същото дередже като при нас, само че с малко по-силни клубни отбори, поне според мен. Тук дебютно участие за 48 в Лига на конференциите. Аз смятам, че отбора от Румъния в ФКСБ е много по-силния. Това е един от трите най-силни отбора, като прибавя Фару, Констанца и Чефере Куш. Хикс 2 и под 3,5 гола. Много се съмнявам, честно казано, домакините от Бистрица да спечелят двубоя. За това вече ви казах. Хикс 2 и под 3,5. Продължаваме да крачим в квалификационния кръг на Шампионската лига. Шериф Тираспол срещу Макаби Хайфа. Два отбора, достатъчно познати от последните години, с наистина много вече богата история в Европа. Шериф отстрани Фарул Констанца на старта на участието си, справи се с румънския шампион, но сега в лицето на Макаби Хайфа израелския гранд има още едно второ поредно много сериозно препятствие. И двата тима смятам, че са доста добри. На Макаби пък се справи без абсолютно никакви проблеми срещу малтийския Хамрун Спартанс. Тук очаквам равностоен сблъсък, под 2,5 гола забивам, коефициентът е малко над средния. Наистина два средноевропейски добри отбора на добро европейско ниво и виждате, че още на този етап от турнира един от двата тима ще отпадне, а не съвсем отдавна и двата отбора бяха част от групите на Шампионската лига, но съдба. Айрис Лимасол от Кипър срещу Бате Борисов, матч от втория квалификационен кръг на Шампионската лига. Наглед равностоен двубой, защото смея да твърда, че и двата отбора са наистина равностойни. Кипърският тим е пълен с чужденци, нещо много традиционно за отборите от Кипър. Почти нямат кипърски футболисти, видях, че имало един титуляр в предишния матч, но той е със сръбски корени и не знам доколко е кипърец. Тук едно хикс и над 1,5 гола, защото смятам, че Айрис Лимасол е никак не лош отбор. Като цяло смятам, че тук ще се справи с съпротивата на Бате Борисов, който отбор от Беларус отстрани Партизан и Тирана в предишния кръг на квалификациите на Шампионската лига, но тук смятам да изключа двойката, както и го правя с едно хикс и над 1,5. Имам права колонка в сряда за вас. От три двубоя има страшно много мачове и от Шампионска лига, и част от двубоите от Лига на конференциите. Раков Ченстохова, полският тим срещу Карабах, над 2,5 гола, като тук коефициента е над 2,25, забележете. Аз смятам, че ще излезе. Полският тим е доста солиден. Карабах от Азербайджан, не си знаят парите, честно казано. Разполагат и с добри футболисти и стигаха далеч в европейските турнири. Очаквани зловещ сблъсък. Клаксвик срещу Хекен. Изненадата Клаксвик от Фарьорски острови взе скалпа на Ференцварош. Тупна си го с 3-0 в Будапешта в предишния кръг и продължава напред. Сега играе срещу шведския шампион. Трудно ще бъде. По 2,5 гола. И повтарям двубой от сингъл прогнозата ми. Лудогорец срещу Олимпия Любляна. Едно хикс и под 3,5 гола за по-нисък коефициент, но в права колонка имам право да добавя малко по-ниска ставка. Успех ви пожелавам!